Значи тук е мястото. Струва. Брум, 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 брум. Браво, бе! Започваме. Веднагически започваме. Без закуски, без нищо. Добро утро на всички. Само кофе. Къде отиваме? Киндергарден. На ясла. Не бе, на ясла. Киндергарден е градина. За по-големи. Ясла. Ясла. Отиваме да проверим нърсеритата тук. То е едно, не? Да. За първи път, да. Getting serious. Чувстваш ли се пораснала? I feel like the distance. I break him from my heart. Чакай бе, ние ще го пуснем в септември месец. Yeah, we're just going to see Да, the има place. има Open Day. Има Open Day и ще отидем да видим как е, какво правят през деня и тем подобни. Течи, let's go. Ама първо ще отидем на малка разходка, защото на малкия му се спи. Пак има още половин час. Тая ясла ни е на колко? На 3 минути пеша. 10-5 minutes. Вау. 10-5 minutes. 7. Да, it's more like 3. No 3. You're joking me. No. How you walking? It's fine. Maybe 3 for me. 7. Faster. 10-5 minutes. 7. 5 minutes. 7. Let's go. So we're close to the place and it looks like a normal houses. Прилича на тези къщи, да. Да. Actually, many places are open, like GPs or like practices. Да. Dentists, Да, GPs деца в такива къщи. Да. are open in this type of houses. Да. And this, but the thing is that they have garden. This is big, it's deep as well. It's deep И and то няма много has деца. garden. He doesn't, I don't think there's like super lot of kids inside. Which is good, but we're gonna see. And it's very interesting how This wheel is on, they have places from 9 months old. Да. 9 months. Да, обаче преди, защото от миналия септември смениха това закона, защото преди безплатно имаш 15 или 30 часа нърсъри. Я чакай, Дана. Едно. Нърсъри. Обаче, забравих. Забравих смисълта. Преди от 9 месеца до 2 години имаш само 15 часа на седмица безплатни, което реално ти идва почти като 2 дена, даже няма и толкова. Обаче от септември смениха закона и сега вече имаш 30 часа на седмица за 9 месеца плюс. Тъй, че почти от новородени имаш нормални часове безплатни. Разбрали? Yes. То. We can... Да покажем място. Да. Значи тук е мястото. И това е. Но ние имаме още време, Дана. And Felix спя. Той спи? He's not gonna see the place though. To play a little bit. Maybe we can actually stay a little longer outside. Because it's No. until he sleeps and then No, don't we worry. can put him to play to see if he likes it. He's gonna tell He us. likes everything that he's gonna tell us there that he wants to eat. Я видим господина. Спинка бе. Дана. Не sleeping. Good. You know what is interesting? If there is big queue, do they choose the kids because they're gonna work with them and the problematic ones it's hard to Не. and... Те да ги избират, те като видят нашия ще е първи в листа. Не бе, или ако е нещо подобно и да няма места, май гледат най-много за
Той, нали, спекулирам, нали, нямам си на идея за къде живеем. Да. Защото ако живеем и на една минута и някой примерно е Now на... is една минута. Примерно бе. From 6-7. И някой да живее примерно на 20 минути, но ясно, че ще вземат детето, което е на по-близко. Да. Според мен, не знам, те си мисля. Или те беше за малко по-големите деца и за училището. Ама не за училището съм сигурен, че е нещо подобно, да. In school. Че постоянно там гледат дали си на добро разстояние от училището и тогава са с предимство. Защото те го правят това за health and safety на децата. То може и България да е, тя аз не знам. Не съм How имал many деца. kids have to be per person? За мен е тук като е беби, според мен е един учител, не знам как ми викат, един учител на 3 деца максимум. Според мен е добре. За един учител на 5-6 деца, малко повече. He's gonna be like 18 months kinda. When we want to try kinda to put him. Да, то ще бъде на една и пълна, защото точно ние мислим, нали, септември месец. Но... Maybe it's too early. те супер много плашиха, човек, че много трудно ще се намерим такова. Ние на първото нърсери, на което звънахме, имаше място. Да, this is very От сега имаше място. surprising. Не знам, мене ми е странно той да. Да. А пък, нали, самото нърсери е едно от най-известните. Известните is more having more good reviews kind Не, but Bright Horizons is like, they have a lot. of Branches, да. Oh. They have a lot. Да, те са много такива. Казва се Bright Horizons, да. Да. И много има май в Лондон. Не знам да за UK, ама в Лондон има доста. And Не знам. it's good. We live in North Finchley and they have very good places here. Да, има и други. Nurseries. То даже нещо да не ни хареса, според мен ще има и други. То не да не ни хареса, ами примерно да не каже, че няма да има от септември месец, трябва кое от сега, бла бла бла. Макар че според мен ще има. You know what's scary? If we move, what we gonna do? Да, ти още се чуда. Според не знам. Scary because like by moving means we have to spend more money and have to work, and at the same time if we don't find nursery for him, I have to stay with him home and it's gonna be overwhelming. Не знам, бе. Даже видео. Ние отиваме. Защото май стана време, ни обиколихме тук те малко. 10 минутки. Вече стана време, може да отидем. Ще питаме дали мога да снимаме вътре, ама надали. We can film a little bit with the phone, maybe, if there is for Да. Да. for showing to other people. Ще видим. То няма да има деца, те че би трябвало да ни дадат. Защото е събота. Много на film kids. Saturday, there's no Yeah, kids. То зато е open day, май сега, защото няма деца. То ако има деца, те няма да снимаме. Както и да е, хайде. Ще се видим след това. Прибрахме се! Много не видяхте как ставаха нещата, не ни даваха да снимаме, но се прибрахме. Но сега трябва да хапнем. Да, Валентин, И после, след малко ще ви покажем за какво става въпрос. Има брошур. You have everything under control. Exactly. Виж как знае моята жена. Всичко е под контрол, вика. Имаме брошурата, ще я разгледаме даже заедно. След малко, но първо трябва да си направим един хубав сандвич. They didn't allow us to film or to do pictures in the place, but Готино е! Готино. Montessori style. Да. People are good. They have lots of space Да. for everyone. For Да. kids are divided in Age groups. rooms, Да, age да, да. groups, and they transition by the development, not by the age, which is good. Точно тъй, да. Иначе пак се плащат пари на месец.
again, I We think have so. to we have to research a little bit. Трябва, защото я знам, имаме и 30 часа на седмица, ама той е само в term time, деме когато няма вакансии. А той като се раздели на всичките 50 седмици в годината дана, идва по 22 часа и половина на седмица. Разбираш ли? Обаче 22 часа на седмица, той са 2 дена. А ние за 2 дена... We не, didn't, something like that. didn't pay attention or we didn't ask. They made it look so everything is so it's included. Да, Food is included. The пък pump не. is included. Да, пък изобщо не. I don't know yet. We'll see. И ни даваха твърде много информация и беше трудно да... Защото те постоянно... И на нас беше трудно да асимилираме какво се случва, защото толкова много хора ни говореха. Както и да ще видите брошурата и ще разгледаме, не знам как се стават нещата. Сигурно ще букнем Дана още и някой друга. To see the difference. Да, Because this is the first we're going. да. Може и до Арт Депо. Малкото. You don't like it. The one opposite of it. Да. Yeah, looks alright. Ще видим какви са наоколо и ще учим да ги But I видим. think everything would look worse Not than good this. enough, да. Да, ама той е просто голям бранд. Нали, както казах, имат много франчайз. Какво хапваш ти, бе? Сандвич? Ой, ступа пет. We can do Eating. ours. Пак ние тук сме планирали, аз дадох идеята на Дана. Взели сме си чабата, бричис, с хам и чикен и кранбери сос и отделно ще си опържем кюфтенца. Ще си опържем такова бейбс. Екс. Яйца. No. Ще стане добре, а? Better than an cafes. Да. Ай, ще сложим малко от тази зелената салатка там. Летес. Lettuce or this Wow. rocket. Do we have rocket? Think so. Super. Super. Yeah, let me try. I like British. Very good. Look at him. О! Гледай го. Абе, тати, ще паднеш? He's hungry. На, He's going on the... на. Сядай долу. Hadi, you finish. What to do? Finish the food. Hey, sit down. Гледай Sit го. down. I think we need to put the belt now. It's hot. It's hot, man. Готови, перфектни. Часа е 12 часа, след половин час има матч. А тук сме приготвили много яки сандвичи. Мали. Мали. И аз съм си подготвил екстра scrambled eggs, бъркани яйчица и кафенци. За Felix. Да ядем, за Феликс има пастичка, орзо. Нали, тате? Малко карбс, да имаш енергия, въглехидратки, че да направиш луди след малко, да. С кари, да? Да. Ага. Да ядем и после ще говорим за това, Да. за Can't wait. офертите. Ади, чао. So the camera. Да, бе, човек. Тати е спокойно, бе. Кажи здрасти на хората. Вижте го как стои. Ей, ще вига. Just changed him. Ох, мале, те хората даже направо и те ще остави видеото. Просто Опа. малко се цапа родоса, а? Ама толкова... Милички е. Как падна, удари си муцунката в коляното ми, после главата. Тате, трябва да говорим нещо с хората сега, окей? Did you Не. like it? Did you like it in nursery? So we... Така, само да обобщим.
гледате това видео и видяхте самото нърсери. Обаче този клип, дето в момента гледате, е няколко дена след това. Few days later. Защото нямахме време да снимаме в къщи. Та искахме да говорим за цените им на това нърсери. За цените, Защото бяхме много объркани. Много they didn't объркани. allow us to film in the place. Да, изобщо не можехме да just- снимаме. И ние ни даваха естествено да снимаме. We're Да. gonna attach pictures from the website. Много е from the- хубаво. What we found. Basically, we asked. Той е бранд, Дана, той. Bright Да. Horizons. Той е бранд и има доста в Лондон такива ясли или детски градини, как им се водят. Bright Horizons и то за това реално ще разберете за какво става въпрос. Но да, ще сложим снимки как изглежда. Много е готино, много е хубаво. Да. We Very, actually very asked nice. ChatGPT which one they recommend and which Да, one is the да, best да, kind. да. And this was one of the ChatGPT best. ни каза коя Да. е една от And we другите. went for the best first. Та за нас много важно беше цената на месец, колко трябва да плащаме. Всичко беше 6, нали? Казах, по принцип да обясним, тук има безплатни часове за ясли. Преди бяха, между другото, до 3 годишна възраст, бяха само 15 часа на седмица. И то реално не са и 15 часа на седмица, ами са към 9. From 3 years old or 2 years old? От 3 нагоре беше, или 2, не знам между другото. Обаче от септември миналата година и вече над 2 до 5 е 30 часа на седмица, което реално е 22 часа и половина на седмица, защото нали тук само за 30 часа е, но само в term time, което е реално само в училище, когато са децата. Да. Но And you повечето have to be места- eligible for this. Повечето места, нали, те го стречват и правят, да речем, вместо 30 часа, 22, но цяла година. И смениха, това иска да кажа, смениха закона и вече от 9 месечни децата могат да ходят на ясла за нали, пълните 30 часа на седмица. Това са fully funded, нали, от правителството, 30 часа. И ние си мислехме по принцип с Дана, окей, той има и критерии, нали, двамата родители трябва да са работещи, макар че сега ние имаме малко проблеми с това. Ако са работещи, се класират за тези 30 часа лесно, обаче при нас проблема е, че Дана тя беше на part-time job преди да забремене и сега след майчинството малко е ковче, защото реално тя става unemployed. Да. И Yeah, сега actually, питахме на работата и I дали would- още се води I would емплои. go back or I would find another job, but I have to stay with this guy. И е много сложно после Да. как да вземем тези часове, как да се класираме за тях, ако тя наистина няма работа, обаче пък имаме малкия, то как да стане работата? То много сложно става. Ето го и нашия господин дед, искаме да му намерим училище. Тати, ама не можеш да вземеш камерата. Вижте го направо, иска да вземе камерата. Всички ли деца са те, бе, човек? Пък и ние я показваме тази камера често пред него. Вау. Дана, докъде бях стигнал? Where here. Тя иска да се... много сложно става с тези безплатните часове. Така както и да е, ние искаме да ги ползваме, тези безплатни часове, реално, за да го пуснем примерно 2 пъти в седмицата. 2 пъти в седмицата. За да не плащаме нищо. Нали, то пак се плаща отгоре за храна и за такива работи. Но нали, не да плащаме по 2000 на месец. Но имаме тук и за цените на тая Bright Horizons. Чакай, иначе сега ще ви кажа само колко струва, ако нямаш фандинг. Колко струва просто да зададеш детето. Струва брум. За един ден, ако е под 3 годишна възраст, 560 паунда. За 2 дни 1100. За 3 дни 1700. За 4 дни 2200. На месец. За 5 дни в седмицата
2500, но това е за до под 3. Над 3 става малко по-ефтино. И това е, нали, за без фандинг. 481 ден, 962 дни, 1400, 1900 и 2100. Пак малко по-ефтино е. Обаче, нали, това си е без никакъв фандинг, което реално може и ние да сме в тази категория, ако не успеем да нагласим работите. Кофтито на това е, че самата тая ясла работи от 7,5 до 6,5, нещо от сорта, нали? Да. И няма, някои ясли тук, ние даже ChatGPT го проверихме с ChatGPT, те предлагат сутрешни сесии, които примерно са от 8 до 1, след обедни сесии, които са примерно от 1 до 6, и вече, нали, цял ден, ако искаш, от там 8 до 6, примерно. Така може силно да си използваш часовете както ти искаш, разбираш ли? Разбирате ли? Обаче при тая е стриктно цял ден. В смисъл цял ден, това е. Ти можеш да дойдеш да го занесеш в 10, или поне ние така разбрахме, в 10 или то май на всеки 2 часа можеш, нищо от това. И можеш да го вземеш когато си искаш. Но реално, фиктивно ти плащаш целия ден. Което е много кофти, защото тук имаме вече с Funded Monthly Fees, където, нали, имаме 30 часа за 9 месечни деца и нагоре, нали, до 2 годишна възраст. Пиши, ето тук за един ден имаш Funded Hours 41 часа в месеца, което си, ето да, реално около 10-11 часа на ден, примерно. И за всичкото екстра, нали, всичките други екстра часове си плащаш и, нали, има и за храната. За един ден имаш additional fees 111, което за един ден е окей. Нали? За 2 става 220, което пак е окей. За 3 стават 660 паунда, за 4 1200 и за 5 дена 1600. По принцип, не изглежда много в сравнение с предните суми, които ви казах. Обаче, ако имаш 30 часа funded и реално са 22,5, реално ние искаме с Дана си мислехме тези 22 часа са горе-долу 3 дни по 6 часа. Толкова си идва, да. Или 4 дни по 4 часа, в които реално или тя може да работи 2 дена от тях и да си почини другите. Не знам, нали, как си го измислим, но просто тях да използваме. Защото не знам, на нас изобщо не ни трябва, специално като е малък сега, не ни трябва да оставяме малкия 7 часа сутринта или 7,5 и да го държим цял ден. А реално ни плащаме тая сума за целия ден, но на нас ни трябва примерно 5 часа на ден за 3 дни. И някак си няма смисъл да плащаме 600. Реално ти дори да имаме безплатни 30 часа на седмица, трябва да плащаме някакви пари. И то не малко по принцип. И това е, нали, това е само първата ясла, в която сме ходили. Do you understand? This is the first one we've been to. The thing is that we spoke with other people and they said this is ridiculous. Da. The prices are not like this. Da. Probably this is the best, the most Brand. expensive, yasla we've been to. And luckily we have other places, nurseries around that we're gonna check on. Че сме много сериозни. Мале 12 минути снимаме, мале честито на влога. Ние даже може да направим видео само от тези видео. То няма да има и кът. Както и да е, да продължим по темата. Да, аз говоря за други хора, да тя за 3 дня 3 дня платя за месец Бре, 1000 паунд. Чакай, дай на английски, какво? They pay like for 3 days, they were paying 100 pounds. Да, други хора, дето ползват, нали, тези часове в други ясли, за 3 дни
плащали само по 100 на месец в крайна сметка за храна. Which here is 600. А тук е 660 вместо 100, където нали, наши познати... Той ни го казаха нали, преди няколко дена, като им казахме тези цени. И те точно ти казаха за 3 дни ни плащаме 100 на месец за храна. Не като вас да плащате 700. Че си мисля на тази. Как да те оставим на ясове, човек? So anyway, Давайте. we're gonna come back with other nurseries, and the ones that we found and with other prices, and we'll see when we're gonna start and how old is he gonna be. Да, защото What той are има the много тук те по probabilities, принцип. possibilities? Иначе има и други варианти. Вижте, взехме телефона. Няма ти дам телефона, бе, брат. Mate, you wanna keep him a little bit? Има и други варианти, където то се казва Childminder. То е като бавачка, обаче тая бавачка си има собствено място и се грижи за 2-3 деца едновременно, примерно, но не се много. Дана, I'm speaking about the Childminder. Да. И, нали, ти реално, ние може да ползваме тези 22 часа, също и с реално нормална бавачка, която да идва в нас. Да го гледа, примерно, докато аз съм на работа, докато Дана е на работа. И като се приберем, се тръгва. Те реално пак са включвани в тези безплатните часове, обаче, ако не се лъжа, правителството, да речем, плаща примерно 10 на час на еди кой си човек или на еди коя си ясла и вече той ако чарджи 15, реално ни трябва да му платим разликата. Така го разбирам аз, според мен, защото ако една бавачка дори в нас, надали ще иска от правителството само да взема парите деца по, я знам, по 10 на час. Според мен една бавачка ще струва 20-25 и ние трябва едно да платим разликата. Според мен не е така безплатно. 22 часа имаме безплатни и вземем една бавачка. Добре, дай да я вземем просто за един-два дена, то няма да й плащаме нищо, правителството ще я плаща, защото нали, са от тия безплатни часове. Според мен не става така. Let's show. I know what's bad that we don't have any grandparents here. Да бе, майка ми в България, нейната майка си у Молдова работи, даже някой да се грижи за малкия, иначе ако беше, щяхме да вземем някой баба да се грижи за него. Нали? My sister actually had for 2-3 years even. Те For the имат 3 second деца. child, yeah. Да. Те имат But they 3 деца. were two only then when she had. Да, вярно. You can show what a kindergarten we organized here. Ви докато... Да, те ни бяха те няколко дни Дана пак смени стаята. Както беше предния път, защото откачи и ни хареса. Сега вече господин Феликс има неговия си кът, детски кът, който между другото не исках да сменяме стаята пак, както си беше, макар че изглежда по-добре на окото, но просто не е по-практикал, защото затваря мястото, както и да е, ето и неговия кът, който наистина много ми харесва. Я го вижте. Да напутим тя. I don't have a chair yet, but I can put him on this. He doesn't stay anyway. Тате, ти си като писател? Draw here with this one. Гледай, you give him bigger one. Браво бе, пайси. And къща. Има си къща, да. Я го виж ти. Мале. Тя къща по принцип има си, нали, виж, дървени такива уреди се едно, виж тук. Yeah, but he doesn't play with this now. Той е още малък за тези неща. He wanna... Я отвори. Легла. Но между другото, обожава сутринта, като
като дойде тук и почва да отваря къщата. He likes to open it. Така както и да е, Дана, ще се видим с хората в следващия клип или в следващите клипове. Look, show me. Ще ходим на различни ясли. Да. Стига с тези вани, май! We're talking about ясли. Нали те? Show me. Да, бай. Welcome to my crib. We can get some other kids here and open a yasla here. Аз нали ти казах за бавачка, ама не знам как бъдат бавачките. Шкаф. And the бабушка, where was бабушка? А той не иска си игра с нея. Бабушка. Виж. Шоши! Така цак цак, цака цак цак. Браво, бе! Да, те кажи чао на хората. Чао, чао. Дано да са наразбрали, като им говорех за тези неща, защото аз бях толкова объркан от начало. Ние зато и не снимахме много, защото не бяхме много наясно за... Да. И ние им звъняхме оня ден да питаме, нали, защото бяхме объркани. И те пак казаха, да, нали, ви трябва само да апланите онлайн за тези funded часове и има waiting list има до януари 27, нали? Добре, викам сега няколко месеца по-късно, ще го пуснем. Обаче то реално, сега като загледахме, няма стане. Няма стане, защото те ни казаха пак реално те ни наразбраха какво ги питахме. Така както и да е, ще търсим друго място и сигурно в другите клипове ще разберете, защото ще ходим да ги разглеждаме. Но трябва да е скоро, Дана, защото нали, да се регистрираме и на време, защото тук е много трудно, човек. Трябва поне половин година напред. The thing is that they said we started earlier before even straight away from the new year we started to look and they said it's so nice we have a new Има места. Има места. Веднагически по телефоната. Да, точно и казах и аз чак се очудих. И то реално има си кетч за това. Има места, everything is included. Да, pampers, да. you don't have to get pampers, food is included. You have vegan, Everything looks so Има и меню nice. между другото, да, дет ми даваха меню с храна. You know what is interesting? They don't have eggs. They don't use eggs because of the kids can develop allergy from eggs later. И пинат. And peanuts. А пак нашия човек обожава яйца. Да. Ей, кадревелко. Опа. Вижте го как се играе тук. Тате, хайде чао. Кажи чао на хората. Чао. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Папа. Бай, бай. Папа. Бай, бай. Я тати, дай 5 на мама. Браво, дай 5 на тати. Браво! Чао, чао.